реших в днешното видео. По-силно говори да ме чуя. Днеска аз и моя приятел ще влизаме в една сграда. Надявам се да ви хареса видеото и ето сега ще влизаме. Вътре сме в сградата вече. Да ви кажа, не е бащи страшно, ама по долните етажи. Тук не нямаше такова, имаше ли смайли фейс? Мисля, че беше горният етаж, ако не се лъжа. Ето я. Има духове да знаете хора, шегувам се. Влизаме в втората стая. Ние няма да обикаляме всички стаи. Тук има няколко етажа хора, Да. има какво да си гледат. Това е хотел. Било е хотел. Било е? Да. Казват някой, така че не е било. И тук отясно, тук се започва малко, тук е празно, тук няма нищо, само спрейчета, тук са рисували, тук би трябвало да има хубава гледка, ще взема по... Тук мисля... Това го нямаше, ли? Някой се направо за качалка. Мале. Ама тя... И както виждате хора, тук има дрехи. Това го имаше. Ама той не беше. Да, както винаги хора тук всеки ден се променя. Всеки ден се променя той нещо. Да го сложим ли една възбаница? Да. Сега хора мислим да отиваме на горния етаж. Както виждате има много... Чакай, бе. За сега горния етаж е добре да се каже. Хора, мисля, че тук има хора. Да. Мисля, че има хора. Сега сме на горния етаж. Тук е по-разрушено, както виждате. Охо, Той го нямаше. By the way. Давай. Сам. Тук е напълно разрушено. Нищо няма тук. Хората да виждат. Аз да... Виждате, на горния етаж сме наистина. Това е един етаж по-нагоре, откъдето бяхме. Тук има кисело мляко. Ето и тук има една тераса, много хубава тераса. Тук е много хубава тераса. Може да падне всеки момент. Ама какво направя? Да се махам тук наистина. Продължаваме нагоре хора. Не знаете. Това не са същите стълби. Още малко сме на покрива хора. Да, още един етаж остават. Както виждате, Тук е някой чупил. тук някой е писал, че пушат. То сматрак го имаше спокойно. Ама е тук става Иван е добре. Шаут-аут to Иван. Шаут-аут to Иван наистина. Пишете в коментарите ад Иван. Хаштаг Иван. Някой си чуе за тук. Да, наистина. Някой си е гръснал. Мали, защо ли? Ник. Довърши. Тук е още една тераса. Тук ще падне сградата. Вижте колко е разрушено. Там си, я виж къде? Къде? Там е туалетната. Охо, тук бах ти чистата туалетна. Както виждате хора, ние сме на покрива вече. Не се показва много, ще видят хората. Да. И тук мисля, че... Сега отиваме надолу, там става най-страшни хора. Да. Както виждате тук има стена, още стени. И мисля, че тук щяха да правят още етажи, ама ще ли да правят, ама... Нищо. Не те бавам. Направихме TikTok хора. Ще добавим TikTok-а в биото ни. Там ще пратим някой шорт също. Да, както го чухте. Както виждате, тук вече няма стълби, защото
Или е наистина покрива, или е Мисля, че допълнителни наистина е етажи. Защото... И те още покрива не са правят, тук бързат. Да, да. Давай на Бога. Как? Ти, аз ще ти. Ей, да бе! О, извиняй. Както виждате, сега слизаме долу. Както виждате, излязахме малко. Ама той има... Той има още етаж надолу, ама ние ще слезем по друг път, защото вътре в сградата... Да, в сградата е рисковано и може да е по-опасно. Ще се вържа! Опа. Ще се вържа сега. Отиваме сега. Съжалявам, че изпосувах. Мама ми каза да я посувам повече. Шегувам се. Нещо чук. Да. Сега слизаме долу. Както виждате. Карам някой камък, бе. Крилокътни. Както виждате, слизаме сега долу от друг път. Както виждате. Тук е по-тъй. Могат да видят хората по-лесно. Тук има друг вход за сградата, но там ще умрели животни и затова и много клони ще накъсаме дрехите. Да. Това е минаваме оттам. Значи има няколко входа в тази може да виждаш, да видиш. Сега, можеш оттам има една дупка, но точно в началото на дупката има една мляко, има много роза. Да, може да има много черви наистина. Както виждате тук, той много не ми изглежда на паркинг, а ми изглежда, например, като ресторант. Наистина не се шегувам. Но тук маси, някъде да ми изглежда на паркинг. Тук, както виждате, асансьор, филтуристик асансьор и има много вода. Тук имаше една разбита тоалетна, хора. Да. Да влезем вътре в сградата, защото едно и също нещо, едно и също дъвчим. Да. Ама тук става по-интересно, защото тук е по-различно. Вайба се променя тук, както виждате. Ти чу ли? Беше отвън. Както виждате е най-долният етаж. Не знам как... някаква баня. Изглежда ми на баня. Може да не е хотел. Това видео събере 10 лайка. Хора. Да. Ако това видео събере... Хора, бягаме сега, защото чухме нещо. Не бе! Абе, не го лично! Абе, брат! Абе, ти го чу наистина! Хора, мисля, че има някой тук. Сигурно някой е дошъл. Чухме блъскане, ама... Хора, първо, той си помисли, че това съм аз, но не бях аз. Да, зато изпрях кадъра. Не се шегуваме. Заклеваме се върху всичко. Защото ни тъй казваме, като някой не ни вярва. И отвънка, защото чухме някаква кола. Мисля, че беше кола, хора, защото се затваряха това, но все пак... Хай па да се върнем. Сега ще отидем да обиколим там банята. До мазето. Ето има ли вход? Има. Нашия тук иска да влезем в мазето, ама... Клас музиката. Да. Отиди до там. Не, тук е мазата. Не знам на дали... 10 лайка влизаме там. 10 лайка, ако съберете и видео, влизаме. Наистина. Сега обикаляме и тук. Опа. Обикаляме и тук. Той би трябвало да е баня. Така пак го казвам, защото не е страх. Има още, бе. Има още. Виж. Има още там. Отидем там. Хора, не знаехме, че има още. Не знаехме, че имахме. Стига е то коридора. Хората и вода. 20 000 лайка. Скачаме и тук. 40. И аз скачам. 40. 40 лайка да съберем тук да скачам. 6000, бе. За За тебе. Хубаво. За тебе. Не.
Сега хора, Хора, на 15 лайка и там ходим. на 15 лайка. Отиваме тук. Връщаме се с повече компания. И връщаме се в хотела, както знаете. И обикаляме повечето места, защото сега на Изтрах само сме двама, както виждате. Иначе сме повече компания, като идваме тук. Ама... Изтрахна е да се каже. Нали те? Да, а там имаше нещо долу коридор, хората. Имаше повече, не знаехме, че имаше още неща. Ние сме влизали 100 пъти в тази стая, сграда. Веднъж влезахме през тъмно 8-9 часа. Тук се чуваха ужасни звуци. Не дойдохме май най-долу. Не беше баш те 8-9 часа. С 6-7 часа някъде беше. Ако този видео събере 20 лайка, ще дойдем пак през нощта. Не, 40. 40? 40 лайка. Идвам през нощта. Идваме през нощта, правилно, наистина. Не, ще имаме с хора. Не, няма да е с един, няма как. Те ще се насерят. Аз мога да се насеря и ти можеш да се насериш. Аз съм про. Тъй. Здравейте хора, благодаря, че гледахте. Ако сте стигнали до тук, да ви кажем да лайкнете, за да може да дойдем за втори кръг тук в сградата. Изтрахна е да се каже. Канала не е на един човек, на двама, а е на 4-5. Да. Тъй, че може да има видеа не с нас, може да има видеа с други хора, че влизат. Можем да се съберем с всички. с нашите приятели, например, и да. Ама сега сме двамата, защото са болни. И абонирайте се и лайкнете видеото за още видеа. За сградата, хора! Лайкнете за сградата! Да стане известна! Айде, чао!